Здравейте, предлагам ви няколко кадри от гласуването пред българското посолство в Мадрид днес. Около 10 часа имаше между 40 и 50 човека. Опашката вървеше примерно между 20-25 минути, успяваш да влезеш вътре и да гласуваш при много добра организация. Трябва да бъдат похвалени хората от посолството. След това опашката към 11 вече беше между 150-200 човека. Със сигурност поне до към 2-3 часа е имало наплив на хора. Спокойно бяха проведени изборите. Сега към 8:30 вечерта излязаха първите резултати без тези от чужбина. Те ще бъдат добавени по-късно. Според тях ГЕРБ СДС са най-много с 70 места в парламента. Следва партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, между 41-46 места в парламента. Може би ще се коалират с ГЕРБ. Трети са БСП, около 44-45, следват ДПС 30, Демократична България 28, Изправи се мутри вън на Мая Манолова 12 и ВМРО 11.